предишната реакция. Защо? Какво и беше на предишната? Аз питах. Беше малко агресивна. Аз ли бях? Не. Аз снима! Докато снимахме с Боян, не знаех, не бях усетил нещата така, но после хората в коментарите казаха, че Боян бил супер агресивен. Та предишната реакция можете да видите в канала, за който ако не сте се абонирали, можете да се абонирате. А за канала на Павлина може да се абонирате пък ето тук горе. Реших да направя тази реакция, защото имаше много коментари под миналата реакция, дали да направя и на втори епизод, в който ние отпаднахме. И всъщност, те не ни даваха и много там. Да, не ни даваха много, аз затова се чудех дали изобщо да му реагирам, ама си викам, айде, контент. А пък Мъци Мърч, можете да си поръчате новогодишен подарък, защото коледните май вече ги няма на сайта, можете да намерите ето тук, където все още може да вземете цялата ми книгография, то са три книги. С промокод Полис. Да, това са трите ми книги, Лисица, Чифт и Армия, които можете да купите и заедно с 10% отстъпка и по-отделно, ето тук, отгоре. А сега нека да започваме. Казах ли да се абонирате за твоя канал, защото тя вече има канал. Кажи го пак. Ами да, тя вече има канал, абонирайте се и за нейния канал. Само штраки ме няма. Във втория епизод... Изглежда много дебела. И във първия, и във втория изглежда много дебела. И чак много, изглеждаш малко по-дебело, отколкото на живо. Днес дойде една жена в магазина и каза, много по-хубава си на живо и си толкова финна. Та след като помляхме семейството в миналия епизод, въпреки че аз бях котвата на отбора, за нищо не стах, стрелки, мрелки, сапьоре. Но то аз бях най-добрата между другото. Та след като помляхме онова семейство, се изправихме срещу друго семейство, е, сега ще го видите. Което ни помля. Не, помляха ни от апаратната. Сега ще видите супер нелогичните и тъпи отговори на това семейство, които някак си ги имаше там. А работе! Ама са и по-грозни от нас. Е, а не каката беше симпатична. Та, нисичката беше много сладка. Е, жената. Тя беше много, много злобно гледаше. Приятелите ми по чашка в хижата ме знаят, що за страшен ловец съм. Седи и куршум! Мога да цъфна два заека на куп, но понеже така хубаво ги цъфкам от раз, всички ми викат вегетарианец. Видя ли Боян отзад? Не. Не, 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 изобщо не гледам Боян, че пак ще му увика нещо. Последния път, като ходехме на лоб, саверите отстрелях, такова голямо говедо. Всъщност още тече делото. По документи се оказа, че е Георгиев. Тая шегичка се мечела във Фейсбук. Той едва ли влиза във Фейсбук, ма както и да е. При тия шегички по принцип трябва да има някакъв страничен смях. Ти си казваш шегичката и после даваш някакво време хората да се засмеят. Нали, след пънчлайна, след забавната част в шегичката, забавния момент. А той си казва шегичката и в следващия момент почва да говори отново. И ние нямаме време да осмислиме колко е смешно това, ако изобщо е смешно, а то не е. А сега е време да усредаме поредния час забава в редовните. Ей, Боян, как си изкряка тук? Ама той аз изкряках тук. А, ти ли беше това? Не! Да! При мен за отстрел на противниковия отбор са се събрали две танкови бригади, които вместо муници са се наквасили с чесън и алкохол с идеята да отстрелят противника само с дъх. Е, това беше много тъпо. Чесън и алкохол, че миришаме на чесън, другите, че пият алкохол. Да, той виж, че ни храни всичките, наши Боян как го храни. Той затова така се озлоби и тук щеше да ме бие миналия път. Да, защото за тебе те хареса, пък него не. За начало на ловния сезон, викам двамата главни бракониери. Те гледай каква разлика имат в ръста. И я да не пречи пушката тук до мен. И тъй, в първи рунд търсим шесте. Най-популярни отговор. За твое щастие сме питали жени. По-лесно ще е, защото още мама, нали? Е, това беше малко... Какво? Не разбрах. Еми, че още си при мама. А ако не е още при мама, ще бъде още при гаджето си или при жена си. Е, да, обаче по-такова да го кажеш така. Не е още си при мама, па той е 2 метра и половина мъж. Значи той първо не живее с жена, в смисъл не живее с майка си. Живее... Отскоро. По-лесно ще е, защото още мама, нали? Да, така. Попитахме! Тук не ни работят микрофоните. Е, да. Аз много се ядосах, че да, тук ние си говориме нещо, казваме си, може да се получава забавно, но те ни изключват микрофоните тук и няма как да си говориме. Назовете какво трябва да изключите, за да смените крушката във фурната. Тя па виж я тая... Ама виж го и Боян. Тя злобата ги забавя. Те път се гледат лоши в очите и забравят да натискат бутона. Като жена внимавай, жени сме какво трябва да изключите? Не знам. Добре, жени. Казвай.
фурната. И той е бил по-добър. Абе, бебе, той не си чува просто. Що па да не кажа, жената фурната. И я да видим, по теб ли ще гърмим или по таблото. И фурната! Има го! Ей, четвърто място, браво, Бояне! Ти ни е съсипал отбора! Да, какво? Има цели три по-популярни отговора и един от тях според теб е... Според мен е контакта. Ама ще изключим контакта или ще изключим фурната от контакта? Погледни колко тъпи отговори. Аз нали разбираш какво иска да кажа? Да изключиш фурната от щепсела. Това е женски отговор, аз бих казвала контакта. Аз казах копчето. Ще изключиш ли контакта? Ще изключим щепсела от контакта, да. За да сменим крушката във фурната. Може да се изложиш още на оная камера, ако искаш. Няма го! Щепсела. Тя каза контакта. Жената. Искам да ми кажеш първо, що си жената. Щото съм жената на мъжа. Еха. А той тук каза нещо много романтично, не знам дали са го включили. Аз мисля, че той е мъж по чех. То си личи. Ама... Аха, ясно. Добре, сега ми представи връзките в отбора. Така, това е каката. На кой? На мъжа. Каката е голям образ. Да, и може ми кажеш, тази жена е симпатична, погледни. А, не, е, как, каката е много симпатична, само че вече е малко възрастна. Добре. Кума, кумата на нас, с мъжа ми. Да. Кума, кумата, мъжа. Мъжа ми. Така, каката. Ти си каката на мъжа. Да. Да. Каката е много готина. Значи на нея каква си? Кака. Кака, кака. Да. Ай, на нея си и кака. Му, как и станахаме. Така, въпрос. Попитахме 100 жени. Назовете какво трябва да изключите, за да смените крушката във фурната. Трябва да изключим самата крушка. Крушката. Това не ти ли звучи като отговор на победители? Контакт. Крушката. Ама те ги оставиха да победят само защото нази жена беше бременна. Не, ако не бях мисля, бременна, че е така. Щяха мен да оставят да играя. Не мисля, че е така, ама трябва да изключим крушката, за да сменим крушката във фурната. Ами нали да, имаше... да, от винтиж, ама да там нали има отговор в фурната. Тя показа, трябва да изключим крушката, за да сменим крушката. Нали, два пъти завъртя. Логиката е железна. Да. Ние, ловците си имаме едно правило. Пани си кака да отрака, ама да не е такава, защото иначе. А, и тая кака е добре. Да! Дали е първосигнално женско? Първосигнално женско. Сега. Не е първосигнално, не е женско. Слагам. Тази бременната ще каже, че трябва да изключиме детето от училище. И ще го има топ отговор. Куме, с какво се занимаваш? Търговец съм на... На едро. Не чисти риба. Само куци долавери, понимаеш. Нищо, куца, куца, късмет, аз си на куца съгласен, късмет, ма косово звалева в джуба, ти кумиш. Може би, ако не говорят едновременно някакви техни си глупости... Назовете какво трябва да изключите, за да смените крушката във фурната. Жени, тока. Еми да, това е логичен отговор и аз бих го дал. Его! Комата. Назовете какво трябва да изключите, за да смените крушката във фурната. Яденето. Просто ще умра. Ма аз би го казал. Абе, какво ти би казал, бе, човек? Това са толкова тъпи отговори. Какво трябва да изключим? Яденето. Значи, яденето според тебе е отговор на този въпрос, не на някой друг. Еми, това ми дойде. Виж какво вика, тя ми дойде. Тя за първ път чу този въпрос преди 5 минути. Цецо го зададе на още двама човека преди нея, освен капитанката. И на нея това и дойде. И нищо друго ли не ти дойде, бе, кума? Много добре, знаеш, че като си там. И ти особено ба беше последен. Мислиш си едно нещо, то някой го казва. Мислиш си друго нещо, ама някой друго казва. Ама аз за това мислех няколко неща и винаги имах няколко отговори. Представяш ли си, прибирам си. Кво става, изключихме яденето. Да, изключихме яденето, представяш ли си? Ето, затова ги оставиха. Той каза най-тъпата шегичка, обаче говори нещо. Ние нищо не говорихме. Как така нищо не говорихме? Не говорихме. На мене, аз не мога да повярвам, че в предишния епизод толкова много неща казах. Аз и всичко се отрязали, обаче това прибрахме се, какво направихме, изключихме яденето. Дето са го оставили. То колкото е малумна една шегичка в Семейни войни, толкова по-добре ще се котира. Не искам да си го представя. Така, да видим яденето, има ли го горе? Има го яденето. Естествен, трябва да изключим яденето, за да сменим крушката във фурната. И твоята ли е толкова умна? Назовете, какво трябва да изключите, за да смените крушката във фурната? Бушони. С какво се занимаваш? Специалист качество. Много конкретно. Сега ти специалиста, по-добре го гърми още от сега. Да видим бушоните, древе, братнеме, добре? Не, това не ми беше топ отговор. Особено жена, като са питали. Ама айде, както и да е. Какво правят бушоните? Спират и пускат тока. Пускат или спират? Дай, вземе решение. Може и да ги съпреш, може да ги пуснеш. Много знае тази жена, бе. Ма знам къде за, аз сменям крушките вкъщи. Помниш ли как преди една година и нещо, като се нанасяхме, смених една крушка.
Не. А ти тогава само едеш и пиеш, нищо друго не правиш. Каква кружка си сменила? В спалнята, нали, бяха, имаше няколко жълти и ги сменяхме заедно. Защо пък ти си я сменила? Защото ти се измори да ги смениш и реших и аз да сменям. Ние тогава още бяхме заедно, да. Значи, ако тя смена кришките, какво прави мъжи вкъщи, освен да яде и да пие, друго не се сещам. Друго правиш ли нещо? Предимно да пие. Предимно да пие? Браво! Браво! Кога бихте ме поканили на гости? Кога кажеш, Нил? Кога кажеш? Да, го чак да спре да кажа, че той някога. Жената! С главно жа било това. Да. Попитахме 100 жени. Назовете, какво трябва да изключите, за да смените кружката във фурната? Гледа колко е съсредоточена, се едно за първ път чува това въпрос. Аз ще кажа копчето на фурната. Копчето на фурната? Да. Ей, вратакалото! Да не ме хване тока. А да не ме хване тока, защото да ме хване тока, защото път така се прави прическа също, някакъв вариант. Нали? Вариант е. Ето къде не е проблема. Ние не му се смяхме така на тъпите шегички. Пък тя вижда, той каза, включваш, изключваш и тя. Ма те ме изтощават, бе, човек. Те ме изцеждат тия шегички. На балто на копчето, разбрахте, шибам се. Да видим! И аз някакси, не помня, че не взеха така рунда. Някак си тези хора казаха щепсе, всъщност казаха контакта, не щепсела и яденето, кружката, и успяха да нацелят 6 отговора с само един хикс. Втори рунд, при мен идват Милена и Какта. Да. Тук сега стана голямото нещо с оверлога. Така, за всеки случай от мъжете по-наве беше страх, но от вас по-ме е страх да не фанете пушката. Това е сексуален хумор. Намирам го за леко забавен, ама той нямаше това предвид. Назовете нещо, което е свързано с оверлог. Това е. Е, това беше много епично. Ама да, защото аз нямах никаква представа какво е оверлог. Кво е това, бе? Какво е този въпрос? Какво е това? Чакай, моля те, моля те, не отговаряй. Само чакай проблеми да ще си бъдесеш от това. Не, не, не. Дай, кажи, кажи. Конец. Конец. Аз не знам кой е оверлок, ти за конец ми говориш. Какво е оверлок? Извинявай, да, кажи какво е оверлок. Дай първо да пуша. Не трябваше изобщо да казва. Той не трябваше да я пита. Той е водещ. Нека си я пита, обаче тя не трябваше да казва. Трябваше да каже, ми не знам. Ма тя беше много притеснена, милата. Това шеф с шефната машина. Ого, браво. Не съм шия, но... Да. Браво. Имаш ли идея оверлок кое? Че Любовян как каза браво и не знаеше, че отиваме към забвение. Ама тя, защото даде някакъв отговор, дето не беше чак толкова очевиден. Каза конец. И после какво оверлок, ами нещо с шевна машина. Да. И каката тука каза шевна машина и това беше топ отговор. Ама какво се ядосваш ти, зде топ отговора на кума, не, не, аз не на се, мъжа? Аз не се ядосвам, защото не съм отишъл там да печеля, на мене ми беше все тая. Сега наистина би могъл да си тръгнеш от семейни войни с много пари, ако останеш и пете игри, ако фанеш някакви топ отговори накрая на бързи пари. А те алфите за това ли ще ходят, вече нямат бюджет на клипове? Конец! Бе! Според теб, какво сме казали мъжете? Шевна машина. Каката няма абсолютно никаква представа. Ама тя от нищо няма представа, така като я гледам. Да, да, нямаше абсолютно никаква представа какво е това и виша, че даже не помисля. Аз ако бях на място на каката и Милена ми каже отсреща шевна машина, щях да се замисля нещо да кажа плат, примерно. А тя даже не може да се задълбочи в темата и чува отсреща шевна машина и тя... Ами, да, шевна машина също. И тук Боян как агресира. Ти, възможно ли сега? Аз не мисля, че и той отишъл там за парите. Не знам защо беше толкова спортно настроен. 30 мъже знаят какво е оверлок. И те казват шевна машина, а има там некви, дето 11 казват конец. Аз нямам против, де? А е, това тук ми изглежда по-много нагласено, защото питали сме 100 мъже. Това е на рандом принцип, нали? И от тия 100 мъже така беше станало там, че почти па всичките знаеха какво е оверлок. Аз ако фана 100 мъже от улицата е така случайно, не знам кой ще ми каже какво е това. Деца, вика оверлок, оверлок, само да ми дойде то оверлок е тук, е така малко, само по-напред, не мога да се прицела, както се казва, да го гръмна един път, всъщност. Ама това беше много забавно. Не! Дойде то оверлок, но гръмна беше да. Смешно. А како ти, колко си по-голяма от малкия? Добре? 3 години. 3 цели 3 години. Цели 3 години. Много бе! Да! Тя даже не отговори тази път. Просто се усмихна. Да! Добре, а от нея колко си по-голяма? 3 години. А, и от нея 3 години, и от него 3 години. Тя това е научила само 3 години. Колко деца имаш? Не, на колко години е малкото? На 3 години. И така, куме. Чай се закича с пушката. Абе, какво са му дали тази детска пушка и го карат само за нея да говори? Се прицеля с пушката? Са закича с пушката. Игла. Ако следваме логиката. Съгласен съм. Своята логика, приел съм я запознат игла. Съм, колкото да. Тебе съм запознат с... Да, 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 виждам. Това е нашата мъжка логика. Сега обаче трябва да се опиташ да ми обясниш какво е
оверлок. Най-вероятно е шивач. Ми като най-вероятно е шивач, то не кажеш шивач. А той какво каза? Игла. И сега на бащата до него ще каже купа сено и това ще го има също. Имаш ли, купили ли сте си вкъщи оверлок? Не съм много сигурна. Ти знаеш ли какво е оверлок? И за това не съм сигурна. Значи виж, комата не знае какво купува. Защото не знае какво е оверлок, ама може и да го е купила. Так му щех да я накарам да ми обясни. Добре, това не е ли женско нещо все пак? Една интимна болест. Лепна, пак съм лепнал оверлок. Като гледаме тук вече двама мъже и стръщехме по тази тема. Даже трима. Попитахме сто мъже. Виж тук тая жената, лидерката на отбора, как като си мисли, че никой не гледа колко злобно наблюдава. Абе, глупо си! Че никой не снима. Бе, гледай колко е злобна, бе! А тя ми прилича на една кечистка. Еми да, прилича. Подгъв. Кой? Подгъв. Хода да ми режат панталони, защото аз кликте панталони, купа сега са ми големи. И аз отивам при шивачката и казвам да ми го резнеш. Тя вика добре. Е, това беше толкова ненужно. Отивам при шивачката и казвам да ми го резнеш. И край. Знаеш кое да резне, да не стане. Така, така, а то другото няма какво да му реже. Каквото и да режеш, то там вече не остана зарязано. Много забавна смешка, малка ми е пишката. Мисля, че тия хора имат някакви проблеми с емоциите. Потиснати ми се виждат. Значи каката е супер лъчезарна и добра, обаче жената е много настървена и винаги гледа много лошо и гадно. Кума очевидно има някакви проблеми. Може да има оверлок. Браво, даже знаеш какво е. Разкажи ни, бе, моля се, ние мъжете просто да разберем. Така на шивачките, където шият, им викат оверлок прави. Ето е много готин. Че прави оверлок. Не, гот, не как говори. Ама оверлок може и така как ходи на оверлок да мекна криво като спиян. Ама, да. Видя ли го кума? Много иска да бъде забавна шегичката на мъжа и въпреки, че не е забавна, някакъв... Това съм го чул. Добро е. Вика, то ходи на оверлок, да ме е пиян. Ние като обсъждахме този епизод, между другото, аз нали тогава си бях на Лясковец и се опитвах да се сетя за думата оверлок и не можах. И обясних, че има значение на пиян мъж, който ходи на зигзаг. Мето пиян човек, който ходи на зигзаг. Има ли такова на английски? Защото никога не съм чувал такъв израз на английски. Еми не знам, обаче що знам, че... Що прави оверлок? И на сестра ми, приятеля веднага позна, че е тая дума. Явно е разпространена сред мъжете на средна възраст, макар че той е една година по-голям от мен, обаче имам предвид, че... Значи колкото мен е. И, явно... и това ли сме мъжете на средна възраст? Не, имам предвид, че... Виж, той е на средна възраст, обаче на сестра ми, приятеля, също го знаеш. Имам предвид, защото ти си много далеч от всякакви житейски неща. Аз ли? Ами такива пиянски истории, да ходиш да пиеш бири по парка, че да виждаш как някой е много... Не знам какво трябва да те не го означава. Казват, защото знаят английски, защото тая дума е в България и те го знаят като такъв шеф, който е накривал. Те не знаят, че има такава дума също на английски. Назовете нещо, което е свързано с оверлок. Бродерия нещо. Аз ми ще кажеш пиян, ти кава бродерия. Защото, абе, почва да ме дразни малко този кум. Виж го, като някакъв, да, вълк. Иска там да бъде усмихнат, да бъде ведър, ама не му идва отвътре. То му идва да бие някой. А ти помниш ли какво? Помниш ли какво ни казаха в началото, че трябва да се усмихваме, да сме лъчезарни и така. И той го прави просто явно по-навътре, може да е актьор. Събирайте веднага семейния съвет. Ние тук плаци бяхме намислили, нали? Не знам. Някакъв шеф. Някакъв шеф. Да. Идеално това е някакъв шеф. Значи на моя ще му викам: Ей, оверлок, дигни ми заплатата! А нашите те ми показаха аз след като излъчиха този епизод, защото аз не знаех какво е оверлок. На следващия ден отидох в офиса на Кунданс и отидох в ателието на шивачите ни и те веднага ела да ти покажа какво е оверлок. Не шеф? Такъв шеф. Да. Назовете нещо, което е свързано с оверлок. Шеф. Шеф. Да. Шеф или шеф В? Шеф. Нали това преди малко го уточнихме, бе, Цвятко? Каката? Да. Да? Аз съм съгласен. Много интересно, какво ще отиеш и ми кажеш. Искам да се забавлявам с тази щуротия, която ще ми кажеш сега. И си бърка в гащите докато. Но искам да се забавлявам с това нещо ми. Има шевна игла, конец, трябва плат, дреха, нещо да може да работи оверлок на някъде. Ма, работи, конци, електричество, горе, долу, печка, плат има. Помещение. Да. Тя тук е със стратегията на Боян от предишния епизод. Сега, значи, чакай бе, плат, дрехи. Плат или дрехи? Или дрехи. Дрехи, самата дреха, нали? Абе, той успя даже каката да изнерви. Не! Да! Не! Сега да не е панталон блуза. Чакай сега. Плат съм виждал в магазин за платове 100%. Ей, това е мацитат. Шеф, дрехи. Има го! Браво, како! И когато каката даде правилен отговор, точките стават 69. Да! Назовете нещо, което е свързано с оверлок. Готов ли си? Молце, къде ти кам? Шиене. Шиене! Шиене! И след една секунда. Назовете нещо, което е свързано с оверлог. Плат. Благодаря, Поли. Не знам.
Добре, Жоро. Питали сме мъже, не знам. Не знам, би бил най-логичният отговор. Най-логичният, да. И според мен, ако това бяха, според мен, нали казвам, ако това бяха реални отговори от реално проучване, не знам, щеше да бъде 80%. В смисъл, 80 мъже щяха са казали не знам. Не знам. Що па не? Но пък и това, което каза мъжа, много ми хареса. Ходиш на оверлок, защото съм го чувал. Ето, той сега подсказа на своите... Хора, я кажете вие в коментарите, чували ли сте някъде този английски израз overlock? Той идва от думите over в България, идва lock. И ти се таковаш от това нещо. В смисъл, аз не бях чувал тази дума и знам какво е overlock, обаче не се бях замислил, че на английски има такава дума, която е overlock. Ама аз не мисля, че има. Затова се чу, защото аз съм overlock. И двамата с тебе сме живяли в Англия. Аз съм учил английски преди това 12 години. Какви ли не изрази и думи съм срещал? Никога overlock. Аз съм учил в английска паралелка, между другото, между 8 и 12 клас. Въобще нямаш да ми хрумне, че overlock, както се пише, е overlock. А по какъв начин па ще ти хрумне, че той ходи на overlock? Защото самия шеф е на една страна и затова го казват. Виж как е шефа страна? На криво, виж. Не знам, има ли го на таблото. Има го! Има тия па е баси тук за 69 точки, студиото ще обърнат. Особено кума. Не го знам кума как не извади шампанско тук. Втора позиция е... Искаш ли да се фанаме на бас, че ние тук ако бяхме казали пияница, алкохол, кривоходене, нямаше да ни го зачитат, защото има пиене. Обаче те ако бяха казали алкохол, щяха е това да го сложат, пиене. Не, щяха да питат алкохол или пиене, алкохол или пиене. При мен идват Жоро и кума. Така. Видя ли го, Жоро, как трябваше и така да се пресегне, за да хване ръката на кума, понеже кума изобщо не искаше да се здрави с него? Бе, моля ти се, кума тук ни вижда като ебах ти конкуренцията, за да изкара годишната си заплата. Там майна и... Търсим петте рай, популярни отговора, точките се отвояват. Назовете храна, която е толкова горчива, че чак ви напомня за предишната ви половинка. Това беше много тъпо. Да. Абе, кума... Абе, защо не изглежда тебе? Ма е напълнил гушата. Кажи кума. Грейпфрут. Грейпфрут. Добре, може, аз съм за. Аз пък толкова бях забила тук, че нищо не ми хрумваше. Абе, наши, че и на мене. А то и сам нищо. И сега не ми хрумват много неща. Ай, хора, пишете в коментарите на вас какво ви хрумва. На мен първо ми хрумна за черен шоколад, обаче викам край. Той няма как някой да не го каже преди мене. И сетих за какао, защото какаото е горчиво. Е, не обаче е горчиво. Какао нямаше, но имаше кафе. Ма всъщност ти говори за предишната. За предишната. Да, за ти за предишната въпрос. Сегашната е мед. Жоре, дай. Само за пиене се сещам. Ами, какво кажеш, бат? Пелин. Е, това беше лош отговор. Но... Не помня да съм пил пелин, не знам дали е горчив, ама... Нагарча. Ама колко човека ще се сетили за пелин, защото не сме питали само мъже или само жени, питали сме общо 100 човека. Ма, както кажеш сега, да видим пелин. Има го! Няма нищо, върни се при отбора. Къде ще го има? Върни се и ти коме. Така, аз да си взема пушката, мо стрелям. Хубаво. Тук видя ли ме, забелязах, че ме снимат, пъте, нали казах, като видим, че камерите не снимат, трябва да се усмихваме. И аз забелязвам, че се обръщат камерите към нас. Тя с някаква такава, както ще и си ги гледам. Изведнъж се усмихвам някаква, така ми се радва. А той Жоро, тук виж как победоносно се върна при отбора, все едно, така му беше целта. Значи питахме кума, той позна. А кумата, чакай да те питам, как се казваш? Вероника. Ма вглед по хубаво име, Вероника, не само дано да го запомна. Ето, той вече знае, че са заедно 5 предавания. Назовете храна, която е толкова горчива, че чак ви напомня за предишната ви половинка. Сега. Единственото, за което се сещам, то не е точно храна, подправка сол. Абе, забелязваш ли, че кумата дава много тъпи отговори? Да, тя е Боян на техния отговор. Ма забелязваш ли, че дава брутално тъпи отговори? Еми, тя е бременна, трябва да мисля за детето. Какво ще мисля за семейството? Какво ще мисля за детето, то си е при нея? Сол. Кое е горчиво? Сол. Даже се изненадах, че го няма. Може да пресолиш малко и да ти загорчи. Добре, чакай. А, на мен между другото ми се е случило да пресоля, че да ми загорчи. Абе, така, няма английска сол. Соленото е солено, мога да го пресолиш и да стане много солено, ма няма как да стане горчиво. Ма то, те са така интелигентните отговори. Това ли е интелигентен отговор? Кое е толкова горчиво? Солта. Ти каза сапфьор на човека, който... Сапфьор. Това е сапфьор, целият е облепен в сапфири. Ма сапфьор си е много логичен отговор. Можеш да... Защо сол да не е... Сол е на нивото на твоя отговор. Абе, стига бе, това е какво на нивото на моя отговор? Там имаше някакви отговори с по 6-5 човека, деца ги дали и си мислих, че някой от тях може да бъде сапьор. Че чак ви напомня за предишната ви половинка. Ми горчива е горчицата.
той прави ма цитат и без изобщо да осъзнава. Ти едеш ли горчивата тия горчица? Ям по-малко. По-малко. Аз слагам цяла филия. На кое? Знаеш, че никога не съм ял горчица. И що? Той имаме тук. Никога не. То е интересно, ти наши част единствените случаи, в които ям горчица е с кремвирш. Ти пиеш ли? Пия, да. Добре, какво пиеш? Всичко. Да, не е безалкохолно, сега просто алкохолно ще пи. Газирано не пил съм бира. Браво на теб, браво. Много дълго гледаме без да казвам. Назовете храна, която е толкова горчива, че чак ви напомня за предишната ви половинка. Черен шоколад. О, много, аз го обичам. Да, на теб горчив ли ти е черен шоколад? Да. Да, на теб горчив ли ти е черен шоколад? Да, на тебе горчив ли ти? Mm-hmm. Да, на тебе горчив ли ти? И решиха тях да ги остават. Той се чуди как да завърже разговор с тях. Не, той се на теб горчив ли ти? Събирайте, моля, семейния съвет. Не го напиня много, ама дед вика мъжа, едно парченце, с едно шишенце, уискенце, виж даже има риба. Не, няма и беше тъпо. Плюс това е уискенце. Само че да го ядеш с шоколад, в смисъл да пиеш уиски с шоколад. Ето така се прави. От кого? От всички. Кой ядеш замесва с шоколад докато пие уиски? То по принцип когато ядеш бъдем сладко, шоколад. Когато ядеш сладко се напиваш много по-бързо. Е, не да изядеш един шоколад, ама едно парченце, две парченца. Моля ти се, бе, кой ги прави? Аз звъни на майка ти. Не, аз се казвам, не, че е невъзможно. Звъни на най-голямата пиянита. Йони. На дядо ти. Да, бе. Как е? Абе, аз не те питах. Ти мъж имаш ли? Чай, че аз забравих. Имам вкъщи. Имаш вкъщи. Децата. А, ма тя новата ти жена има деца, тук няма се, мориш. С деца, колко деца имате? Две. Браво, вие освен деца нещо друго, моля, правите. Как казват хората? И колко години разлика имате? Тихо, тихо. Искам да чуя на каката шигичката. Как казват хората? Какво работиш? Още ли си полицай, значи? Ще ме обясниш ли? А? Назовете храна, която е толкова горчива, че чак ви напомня за предишната ви половинка. Препечена филия. Може би прегоряла филия. Или прегорял боб, прегоряла мусака, прегоряло всичко. Прегоряла храна. Да, прегоряла храна. Оне си го препичила ли? Какво си го правила? Затова ти питате. Мисля, на бабе много си го пекла ли? Как въртела си го на шиш, на грил, нещо си го правила? Да! Да! И случва се с такива загоряли неща, препечени. Да, е вече... а сега... Знаеш ли кой е загорял како? Аз. Сегашния какво го правиш? Айде, предния така, на филийка. А сегашния... И той е така. И той е поне нещо, разсиме ли го отгоре, с черно бибенки, това не да, да. Да! Да! Смазнинка нещо. Да, смесенци с картофки и урище. Картофки и урище, любимата ми комбинация. Ама това с пребежената филийка ли? Чакай, аз не разбирам. Не разбирам, умаян съм от нейната красота и не мога да разбера. Тя има две деца. Да! Може да са ти членове. Да! Е, не, тя е млада каката. С нея ми оттатъка. Има! Ама тя колко е щастлива, че има хикс. Защото това е нейната стратегия. Да! Аз за това говоря толкова много щуроти, да ви разсея и вие после да ми дадете отговора, който е на таблото. Да. Сега е момента, който ви е необходим до откраете 96. Да. Сега ще видим, матко. Майко, добре ги взимаш отговори. И попитахме 100 човека. Те тук му спряха микрофона, защото той само казва да. Те се чудеха сега да отидеме да му кажем да не го правили. Не, много ни мързи. Назовете храна, която е толкова горчива, че чак ми напомня за предишната ми половинка, мъци. Уасаби. Това ми се въртеше в главата още от началото. Свикам логично да има уасаби, защото аз като се сета за нещо, дето е много, най-горчивото се сещам за уасаби. Уасабито винаги съм го свързвала с люто. Какао. Какао. Добре, Жоро? Аз казвам ядка. Ядка, какво ще има? Мамо, Милена? Горчив баден. Еми то така може да се каже горчиво кекче, горчива кола, горчива горчица, горчива книга, която може да си купите. За 10% отстъпка с моя промокод Поли. Какво е това промокод? Е такъв, който ми направиш, няма да правиш само на Сандев. Ма то така всеки като дойде тук ще иска промокод. Не, само на мен. Айде, промокод Поли, днес какво сме, 28. Само до 29. Само до края на деня промокод Поли за отстъпка на всичките ми книги. Попитахме 100 човека. Назовете храна, която е толкова горчива, че чак ви напомня за предишната ви половинка. Горчив бъдем ядка, такова нещо. Да към ядките ще. Айде пак. Абе, ядка, горчив бъдем, нещо, което расте по дърветата. Нещо, което е горчиво, много черупка. Горчиво. Да, нещо, което е много горчиво. А на мен всичките отговори ми харесаха. Да си признаят. А панайчите за ядки изобщо не се бях сетил. Yes. Нямаш да се сета. Аз даже не знам каква е тая горчива ядка. Не знам да съм ял някаква ядка и тя да ми е била горчива, освен ако е нещо, нали... Ако случайно е хикс, стой, да, е така трябва да правиш, да. Така, и да видим! Ядки! Yes! Горчиви кайсиеви ядки. Четвърта позиция е... Его горчивото кафе! И трета позиция...
Уха! Джинджифил, човек! Джинджифил! Джинджифил! Ма никога нямаше да ми хрумне! Нито пък на който и да било, пък какво остава да питаш... Е, как бе на трета позиция? Да, да, да питаш 100 човека и от тях колко човека? Между 10 и 20 бяха говорили джинджифил. Никакъв шанс, той джинджифил е лют. Четвърти рун. При мен идват Поли и Комата. Винаги най-добрата. Ти тук изобщо не можеш да се, да се радваш и да се хвалиш с това, че си победила Комата, защото нали чу нейните отговори. Ако бяхте охлюв мранкало, от какво можехте да се оплачете относно черупката си? Какви въпроси да измислиме? Какви въпроси да измислиме? И 7 години по-късно. Ама я гледай с скоростта на светкавицата ударих бутона. Да, по-бързо си от бременна жена, право. И даже е с толкова по-бързо. Тук даже не разбрах, че съм натиснала аз. От това, че тежи. Охлюв мранкало, тежи ми черупка. Да. Съгласен. Да видим. Има го! Ама какво бе? Само аз дадох топ отговор от всичките в този рунд. Не, аз дадох топ отговор. Защото го открадна. Иначе ще да кажеш най-голямата простотия. В този рунд само аз дадох топ отговор. Не, а аз дадох и в миналия дадох. Не, къде си виждал ти някой мъж да каже това ми тежи? Той вика, не бе, аз съм силен бе, ще го дигна бе. Така, мъци. Виждал ли си охлюв? Да, обаче те са безполови, само да кажа. Развалям ти шегичката. Но не можеш да развалиш шегичката на човек и да направиш на твой ред шегичка, когато човека срещу тебе не разбира от хумор. Той не си не разбира, но не може да му ходиш в предаването и да го унижаваш. Не, не, да го унижаваш, глупости. Ами за него това е, ти си някаква влогър, че отиш от там. Да го унижаваш, но просто тя не знам. Е, това въпрос. Е, верно, че тук... Попитахме 100 човека. Ако бяхте охлюв мранкало, от какво можехте да се оплачете относно черупката си? Че е тясно. От мен не се оплакваш. Много е тесно. Вървиш охлюв и кърна, че не стига, че ми е тежка черупката, ми сгоден, това ми е много тясна. Да? И сега тежка черупка и тази тясна. Това беше много смешно. Абе, да, да, много смешно. Аз се смях през цялото време. Та шегичка направи 10 пъти, със всеки следващ отговор. И всеки следващият път беше все по-забавно. Да. Толкова ми е тясно, толкова ми е тясно, толкова ми е тясно. Виждал си охлюв? Да. Мранкалник си виждал? Да. Не поглежда се погледалото. Е, той като каката само, че е по-зъл. До, тя е. Да. Пък той е. До. Да. От какво можехте да се оплачете относно черупката си? Че му е горещо вътре, не се проветрява. Че има проблеми с вентилацията, горещо не се проветрява, дискомфортно му. Няма бе, климатик, няма климатик, дисенционът не работи. Няма климатизация. Тежка, малка, горещо ми е. Чакай, тежка, малка, горещо ми е. Да. Това не стига, че ми е тясна и майлката. Черупка, отгоре на това ми е тежка, ми отгоре на това ми е голямо би пари на дупето. Много беше смешно. Много ми беше смешно през цялото време. Ме на мен много ми хареса, бе! Как го няма? Добре, Милена! То когато не ти харесва, тогава го има. Виж, това е някаква закономерност. С мен е специално така. А защо така се едно обяснява на глухи? То когато ти го няма, тогава срещу мен. Защото той може да е хлопер. Има такава закономерност. Играят картите до сега. Вече ще знам, ще викам, не ми аресва, за да го има. Така. Ама виж го, той обвинява Цецо за това, че не е дал отговор. Ах ти! Той обвинява всички други с себе си. Неудобно ми. Жоро, вие театъра някакво представление с охлюв играли ли сте? Често. Често, значи си чувал шум. Е, той Жоро се едно участва в някаква много печална документалка за някоя такава сериозна и трудна професия. Често присъства при нас това. Мирише. Да видим поема на таблото. Не, те отговорите... Не много... Да, мисля, те дават логични отговори. Да. Просто ги няма по някаква причина. От какво можехте да се оплачете относно черупката си? Че е тъмно. Че е тъмно. Има ли тъмно? Пета позиция. Напукана е. Кой ще го каже това? Толкова е нагласено, че няма накъде. Моля ви се, поне малко не, де, айде, се старайте. Седем човека са казали напукана е. Абе, ама няма тясно е, са... няма тъмно е, няма не, тясно е. Има. Пети рунд. При мен идват мъци и мъжа. И... Сега. Ние тук се здрависахме, само ние май. Не бе, нали така, че Жоро е така се протегна да се гради. Ама то аз тук му подадох ръка на мъжа и той някакъв... Е, нали, ковид. Бе, какъв ковид бе? Просто е селяни. Резултатът е такъв, че който вземе рунда играе бързи пари. Те имат по-голям шанс, разбира, защото имат повече точки. Ми всъщност не. В случая тук, който вземе рунда, играе бързи пари. Ако ние вземем рунда, без значение, че имаме много по-малко точки, ние играем. Ако те го вземат, те играят. Да, в пети рунд търсим четвърте най-популярни отговора. Точките се утрояват. Попитахме 100 човека. Назовете нещо, от което ви е страх, поради което няма да отидете на къмпинг в гората.
Това тук не се чу, защото му е изключен микрофона. Чу се малко. Да, ама съвсем малко, но беше много готино, защото ние двамата почти едновременно ударихме бутоните. Само че аз бях бутон, този. Както вие направете на това видео, коментирайте. Да, аз бях този, който го удари първи, а той с удрянето каза мечка. А ти ще да кажеш змия. Да, мене тук в главата ми беше да кажа змии. А в гората няма. Има змии, как ще няма? Чакай, бе, къде се обаждаш, гледай къде е зеленото. Мъци. Мечките ми мечки. И виж, аз тук се още си мислех, че змиите ще са по-такъв отговор от мечките, ма си викам, айде заради него, да види колко точки има това. Мечките ми, това е първото, което се сещам аз. Мечки, мечки, айде. Браво. Ей, браво на мене. Браво, браво. Аз тук му казах нещо. Каза мерси за отговора. Така ли? Попитахме 100 човека. Развете нещо, от което ви е страх, поради което няма да отидете на къмпинг гората. Сега. Вълци. Е, ние така... Има 4 отговора. Ако един е мечка, другото трябва да бъде нещо друго. Не може да бъде вълк, лисица и койот. Да, и аз не бих дал такъв отговор, когато вече има мечка. А може би защото те в семейни войни, виж как отговорите не са толкова еднотипни. В смисъл няма как да има мечка, вълк, лисица и така нататък. А, ще бъдат силно контрастиращи. Ето както в случая бяха мечки, другите хора, насекоми и бури. Аз даже правих и така през цялото време някой да се усети да каже боболечки. Вълка е популярен отговор. Вълка е популярно животно. Ние знаем, че има и Стара планина, и в Родопите, да, и в Пинин. Особено Родопите. Аз така ги целя, че всъщност заради това съм и ги вид вегетарианец, нали? То е ясно. Да, за втори път тази шегичка. Но сега е много по-забавно. И фамилията ми беше Гергиев. Това е един от редките случаи, в които няма вълк, когато говорим за гора. Това е енциклопедията на семейни войни. Винаги като говорим за гора, има вълк. Буря. Буря. Назовете нещо, което ви е страх, поради което няма да отидете на къмпинг в гората. Зми. Ма не бе, много си логично. По принцип, такова нещо като къмпинг в гората не знам дали има, защото ти нямаш право да къмпингуваш на места, които не са специално обозначени за къмпингуване. И е по-логично да бъде до гората, до езеро, където има и гора, но не да бъде навътре в гората този къмпинг, а там, където има езеро и където има вода, има змии. Виж сега, не че е важно какво ще кажете, ама за ваше самочувствие е хубаво да откраднете точките. Да им натриете носа. Тъмно пак. Тъмно. Добре, куме? Тъмно. Куме? Студено бих казал аз. Как им се? Най-различни боболечки такива гадни. Всяката мислим еднакво, ти добра нея пред мен. Да? Няма да отидете на къмпинг в гората. Че е тъмно. Браво! Ми тъпо е. Да няма змии, да няма вълци, да няма бури и какво друго. Сега няма да хода на къмпинг, защото там е тъмно, страх ме. Попитахме 105 годишни. На четвърта позиция е... Мислете веднага, кои двама ще играят бързи пари. Теларч. Айде, дай на чакай. Абе, на... Аре, на мъци ще го дадеме. Ей, да. Аз тук даже си казах, колко го мисли, защото ние с него си имаме история. На кой да го даде? Аз да го покажа ли тук това? Не, покажи го, да. Еми, айде. Чакай, ще го дам. Айде, намъци. Ти, ватко, да им правиш мезенце. То е по-скоро декоративно. Е, вас и майката, какво им става на тия хора? Защо ни е 24 лева таксата за входа? Хора, вие колко плащате за такса за входа? Защото аз мисля, че нещо 10-12 лева е нормално. А преди плащах 19 и нещо, сега го дигнаха на 24. Какви са тия такси? За какво е това? 24 лева. Чакай малко, на мен е тук ток. Ми е 24 лева. За кое се плаща 24 лева в този вход? Няма значение, той ще прави мезето да не стане. Право, няма да му даваш нищо. Хора, забавлявах се много с вас. Благодаря, че бяхте тук. Малко късмет не ви достигна, като в предното предаване, защото там късмета ви помогна, но тук леко ви прецака. А, значи не ни достигна късмет като в предното предаване, защото там късмета ни помогна. Като в предното предаване. Тук не ни достигна както в предното предаване, защото там ни помогна. А тук не ни достигна като тогава. Елате пак, направете нов отбор, ти няма нужда да идваш, ай тия памбомните да дойдат. И така. Желая ви лека и усмихната вечер. Чао! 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 А, няма да ги гледаме бързите пари, те между другото бяха фатално зле. Ами хора, това беше днешното видео, надявам се да ви е харесало. Може пак да отидем на семейни войни. С друго семейство той каза и каза, Боян да не ходи повече. Така е. Това беше днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Може да се абонирате за канала на Павлина от екраните пред вас. За моя канал също да видите предишното видео и да намерите Мъци магазина, където само до края на деня има 10% отстъпка на всичките ми книги с промокод Поли. Тя си го изпроси. Да, аз си го проси от много време и чак сега успях да се навия. Защо чак сега? Не знам. Арабатай!